Ще борим олигархията, като бръкне в джоба на пенсионерите, защото не било достатъчно правилно, не им били дадени тия пари. Пенсионерите се оказаха най-големите олигарси в държавата. Тях първо ще ударим. Не, извинявам се. Първо опозицията с 1 евро, после пенсионерите с 2 евро. Наистина не мога да разбера как въобще ви е дошло на такова нещо да предложите в този му вид. И тук се обръщам към колегите, които не са го предложили. Вие наистина ли това ще го гласувате? За това ли мислите, че получихте пълно мнозинство в парламента? Да бръкнете в джоба на всеки пенсионер с 2,39 евро. И това да ви е борбата с олигархията и първата мярка, с която ще спасим бюджета, 30 милиона ще спестим тая година. Колеги, ще ви го кажа по груб начин. 30 милиона ще платим следващите 45 дни по договора с Боташ. Айде тях да не ги платим, ама да не бръкнем в джоба на пенсионерите с тия 30 милиона. 30 милиона са половината от бюджета на НСО да пази властта. Айде наполовина да пазим властта и да не бръкнем в джоба на българските пенсионери с тези 30 милиона. Просто нямам думи за цинизма на това предложение.